Давид Чинтов е духовен будизъм на българите, учител, композитор и педагог. Той се счита за първия наш революционен поет. Роден е в Сливен през 1822 г., учи в Букурещ и Одеса. Работи като учител в родния си град, съставя учебни мола, пише стихове, композира мелодии към тях и ги изпълнява със своите ученици. Стани, стани, юнак балкански, от сън дълбок се събуди. Срещу тирана отмански ти българите победи. Че сълзи кървави пролива, в робство ли наш народ. Високо той ръце простира, да го избави вещи Бог. И тъй ние много претърпяхме, достига толкова да търпим, да бъдем пак каквито бяхме и в синца да се изтребим. До кога, брати, да се губим, защо да се насъберем, така ли вечно да се трудим, в робство в синца да изберем. Чинтов участва активно в борбата срещу гръцкото духовенство и също участва в създаването на градските читалища и организира театрални представления. Добри Чинтов е един от основателите на българската иерархия през 1870 г. Поезията му вдъхновяваща и има огромно въздействие върху нашия народ. Стиховете му са се разпространявали като песни и ги е пеел самия Васил Левски. Я вижте, братя, погледнете на ближните нам племена, от тях добър пример вземете как се прославят имена. Станете, братя, ви станете, начало покажете ви и сабите си препашете и помощ ще ви се яви. На помощ, сърби черногорци, с радост ще се затъкат, а и от север храбри руси, то с час ще се появят. Докъде е мъничка змията, елата да се съберем, с крака да изтрушим главата, свободно да се назовем. До нас са достигнали само около 20 негови стихотворения, защото през живота е публикувал само 3 негови творби. На 2 пъти се налага да изгори архива си поради страх от пресеване на властите. Сред най-известните му творби са Стани, стани, юнак балкански, Възпоминание, Вятър рече Балкан стене, Къде си вярна, че любов народна и Китка от Балкана. Да стане неба наш балкански, от него вятър да повей, да по месецето мански, под тъмен облак затъмней, да си развием знамената, да светне нашата земя, да си прославим имената, да гинат вражи племена.